Ще не стига. Абсолютно безполезен. Добре, сега какво Да, почваш? с тези Си фокуси осмици. рестрени всички рингове май станаха безполезни, ми се струва. Точно е с този куп, дали няма да измести това разстрелено? Аз не знам, а тия сети темите дали ще може да слага нещо? Май няма да може. Няма да ги мисля от сега, защото те ги променят по 20 пъти. То кога ще бъде активен PTR? Като кажат Су, направо се притеснявам, нали? Бяха казали по принцип, че нали на сезон PTR още няма да има. Тази карта е това за излизане. Къде са тия лития, мен? Его е. Аз ще го взема, не... Къде сте? Тук отгоре са някъде тук. О, лепа ти картата. О, не. Това направо ме отказва. Вземи една муха тук. И колко измряха и това не мръдна, май. Не, това са ужас. Само е те паяци, къде дават малко. Много тупо. Къде сте ще? Надолу, да. Пак се бия стената. Сега май по-уре. Взема фрозен пулс. Някакъв друг това. Пак това номер. Как стана този номер, бе? В следващия лево, направо. Махайте ги те. Няма ли го убиваме? Имам 540 милиона. Го убим. Да, го убивам. Само тия мушишките ги дръбни и са готови. Да. Хубавото, че поне е близко лева. Дано следващото ниво е хубаво. Убива. Бика да убивам обаче. Да. Те горе-долу. Това е задърпания страшно. Оле, зомбита. Зомбита. Ай. Тичам. Добре, тук въгъла чак малко пропуснем. Добре. Ево и сандове, майна. Ама и лакунита нещо ма просна. Гледайте Какъв надолу. пилона? Чинлинга е зет, може да пускаш Mass Confusion и това постоянно. Добре. Да, метак надолу, да. Не ми стиги малко спирно колкото по-далеч от тях. Да може да хванем 20 рейдж. Е пасивката. Май пилона пречи. Не, пилона ни пречи. Добре, айде тръгваме. Сега трябва малко да рискуваме тук, защото изоставяме. Вземи амбурията е на супер малко отзад. Добре, ето отдясно. Така, отзад е чисто, стреляйте на Има власт. един мъп още. Той е зомби, бе. Той е зомби е тиран. Да, ама разваля 20%. Добре, надолу стреляйте, тя ще ги слова сега надолу. Вземи ония амбурят, той идва. Тя на много малко. Добре. Да. Айде тръгваме. Трябва да пропуснем повече малко да може да наваксаме, че това време за босото, че иска да я. Conduit. Празнаме да я, те по 2-3 мола, по 2-3 мола. Ето тук на синия. Electrify, внимайте. Отгоре да се нема. Да, отгоре. Избяга. Не, мисля, че го хванах. Ама трябва да им пазиш щитя. Те трябва да вземем кондуит. Да, сега ще взема кондуитите, направо да ги изпарим. Кондуит си? Малко по-близко. Да, ги фащи оттам. О, жълт пак. Рефлект. Дръж го да... Държи го. Вече го карам. Го кара ли го? Да, още един само тук. Проблема
Готов е. Тебе ли те Молтен? уби нещо? Да, Молтен на нищо. Само едно пирноходо пусни пред тебе и... това е. Добре. Рефлект са го ясно. Проблема е, че този малкият буклук беше с рефлект. Ние сме готови, това зомби дръпне. Да. Бе, защо рефлексията? То първи дет ми беше. Не, то не е за първи. Така, ако ги дръпна малко по... То така умирам в Молтена за една секунда, бе. Бах му майката, даже ни проквам. Значи малко по-навънка ще ги оставим и ти ще ги пребереш с пирноходото. Обаче. Кой е 500 милиона? Молтен. Обаче. Ето тук спираме. Знаете Молтен топки само. Гледайте, къде има Молтен. 5 секунди. Антоне отзад. Мъртва съм, сега тук вдясно. Така. И много арчери. Ах, маменцето ти. Макуни ли си, какво си? Ах, му майката, но съм пив. Право. Но това заради то билд или защото... Не, заради билда аз на всяка една точка си имам кости, за да мога да сложи 20% демидж. Право му убиват с пък. Опа, бе. Добре, да, то дори е лево да става. Пак зомбита. Жълти ли долу? Това не жълтия долу. Пак Молтен. Майка, Много късно му е, ман, защо так всеки дали тя? Изчезни от Молтена. Какво е? Бая има. Бате, какво ме уби, бе? Антоне... Откъде се появи то умрели арчер, бе? Сори, момчета. Някъде отдолу на врата ли са застреляни? Право е... Унищожи, братле. Аз чува това, не се ти каже дойда. Някой да ме дигне, неспокойно дигни му. 5 секунди. Трябваше да първо май. трябва да се молят с прогресия, че много зле. Не успеем. Трябва ни яде само или Стоунсингра или Грома. Или Паяк. Да поемат повече демидж. И някакво пауър, ако сега поизмисля играта. Пауър е един от тези трети боса. Няма да пропускаме, не помня някаква голяма стая да търсим някаква голяма Тук са умере. бая, Кой е? Тук са синелите. Тичам. Да, бе, остави ги. Отгоре съм. Хайде отгоре сте, да. Вие там ли заставате, добре? По-добре. Мискликнах, братле. Това не трябваше да става.
За тях идват зомбита между другото. От вратата. Да. И има пак някъде стрелче. За така лан само, не знам дали те фаща Вудо. Това Вудо много малко рейнджове, това направо бразнеща работа. И... Илон Пауър. Ай, сега един от трите боса. Добре, празно е тук, празно е, дайте следващия. Елит, На синия. Айде на синия направо ще се Електро. пали електро. Ето долу въгъла. Долу заставяйте. Само я пазим. Те отзарят зомбите ли са само? Ако не, не. арчери направо... Арчери са. Още малко трябва да караш, Антони, ще стане работа направо. 4 зомби карам. И отпред има много идват. Да. Добре, найса. Това е И боса. с... Ама знаеш кой колкото тук тази тясна стая няма никъде майна. Няма рейндж за Няма зелен. рейндж. Той мисля, че го спални тук боса. Не, 3 минути и 50 на тази трудност е много малко. Тони бой. Вътре. Пернала. То даже така го позна, че не знам дали мога да си на пилона. Добре, имаме рейндж между другото, ако не мърда. Виж където кога ще се... Рейндж е абсолютно идеален. Сега го взимай, че имат камък от елита. Взимай го направо. Ами, Мога го цъкнеш ли? не мога да цъкна. Мърдай не, с чакай. мишката, само... Ами, Оп, сега. чакай. Опа. Вудо. Ами Вудо, ама понеже се опитах да го цъкам и... Сега ще имам. Ето. Има ли шанс между другото? Гледам как... Паща ми рейнджа тук. Да, фаща яко рейнджа. Стига само този буклук да... Хубаво, че се върна. Местика за раз. Не мърдай. Супер е. Аз тук виждам къде ни отият лайтенинг и ти, това е максимума, защото ни удрят чак в стената от другата страна, няма смисъл да ходим напред. Да. Само малко настрани, евентуално. Шанс май. Няма някакъв шанс да ти кажа. 2 минути и половина. То сега вече няма нито амбуш, нито камък. Сега ще падне и... Да. Не, добре върви. Сега ще видим, на кантар ще е. Вълка му е готов. Да, си взема иконките в ляво там. Сега свърши камъка. Теплото е само като е активен ли дава 15% или демидж? Да. 15-то си ги дава, 20-ката... 20-ката демидж. 20%. Да. Но е 20%, като имате 20 стават 40. И като се умножи по пауъра, те 40 ги фаща 400% пауъра за това. Той 20% не е точно 20%, защото той виж са бането от трапа, той дава 30-40. От тук от там става много по 20%. Да. Това нещо Не. Маня. А така, на пилона, моето момиче. Вудо. Чай, че забравих Вудо. Добре. Имаме минута и 20. Мисля, че ще успеем. Поред мен ще стане фейк, той виж как се почват. Гори с 100 бруса. Да не забравяш Вудото само, много е важно. Добре. Тя даже обича се мести къде трябва. Айде. Ще стане. Ще убием. И бахте левел 3 бос, май. Значи от трите боса, дето си искахме, ни даде някакъв друг, дето... То поема повече демидж, не е като не е тънки. Стана си идеално бе. Браво, Ела, бромчето. Левел 3 бос. 270 ранг. Дайте така. Баси. Хубави карти, май. Малко редички, аз много умирахме, май. Не, първото ниво беше просто... Аз много умирах, човек. Аз на една стрела направо му убивах.
Да, толкова зеле там го ще... Ама пък ти давам страшно много денеческа. А мене като видя Арчер, че посяга с лука. Ама ти ми казвай, бе, няма такова, ти ще ми казваш. Да. Аз като се върта настрани да обирам повече мобове да правя по-големи мелета, аз не мога да те виждам дали те стрелят. Казвай ми, стрелям отляво, отдолу, не, отгоре. смисъл такъв, че като видя Арчер, че само поема с лука и вече съм на кръст, разбираш. Тикат си на една стрела. Но не знам, ще правя толкова много ден ще я помери. Аз преди играх с стария билд, играх с 1.8 Live Blizzard, който Blizzard ми даваше 200 и нещо бонус, демек 2 милиона. В момента съм с 1 300 000 Live